Здравейте всички! На мен спада честта да говоря на този микрофон и да обърна внимание на всичко това, че в IT индустрията света е много широк и хората, които се запалват да работят в тази индустрия, всъщност имат щастието да добият една готина професия за доста време напред. Май няма нужда от микрофон, нали? Това е много готино. И така, аз съм представител на тъй наречения софтуерен университет, една моя мечта от малък, още от когато отидох първия ден в МИ, си реших някой ден аз ще направя нещо по-яко. И наистина това се случи. Следващата мечта е България, Силициевата долина на Европа. Yes! Но не съм дошъл да ви разказвам това, а за пътя на там. Пътя на там, който минава през това да произведем голямо количество кадърни софтуерни инженери, IT специалисти, хора, които копат, копачи най-обикновени и по-висши, и някои от тях да ги направим предприемачи, предприемачи като тия, които направиха Google или пък Facebook или да кажем Телерик, за да можем да правим наш продукт тук в България. Разбира се, това е малко по-напред, защото стълбичката е първо ставаме любители, запалваме се, след това почваме да пишем, да правим разни неща, накрая ставаме стажанти, след това почват дори да ни плащат за това, което сме се запалили, след това отиваме, ставаме менеджерчета и в един момент си вярваме, ставаме предприемачи, усираме се брутално, след това ставаме втори път предприемачи, пак се усираме, след това трети път предприемачи, за мен е четвърти вече и така. Така че, ако ви мирише, отдавна беше, уж съм се замил, но и така. Професиите в IT индустрията. Професиите в IT индустрията са много. Аз ще започна с моята любима. Програмист, софтуер, инженер, някои наричат кодонабивач. Това са хората, които правят софтуера. Дали или код мънки на английски, или кодописач, кодонацепител. Има много термини. Да, това са хората, които правят софтуера. Те пишат, те програмират, те дебъгват. Знаете ли тази дума? Дебъгвам, слагам breakpoint, чакам да отиде там, виждам какво се случва, дали ще стигне. И така нататък. Те са много интересни, това е най-трудната професия. В смисъл, тук се учи между година и три, зависи от това дали учиш по 16 часа на ден нормалното или по-малко, като някой по-слабички кандидат-колеги. Следващата професия е много по-удачна за хората, с които не успяват да се справят с програмирането или пък тия, които просто ги влече да изпипват детайлите и да намират бъговете на другите. Тя е QA. Чували сте за QA? Инженер по качеството, да, quality approved, там като правят обувки, има там едно ISO и QA-те следят ISO-то да се спазва и обувките да са качествени. Всъщност в програмирането QA-те просто търсят бъговете систематично с инструменти, автоматизират тестинг процеса, тестват, репортват бъговете, проследяват ги и набиват камчето на девелоперите да си ги оправят, да си ги изчистят и след това приемат тяхната работа. Админите са едни такива тайнствени същества, които ходят нощем с дълги коси, рядко се къпят и носят обикновено парчета от сървъри под мишница, пият водка или бира и пушат трева. Не винаги. Така, админите са хората, които се грижат нашата мрежа да работи, нашата система да работи, въобще всичко да работи. Те са много интересни същества, но няма да ви разказвам за тяхната работа, защото е много далечно от УНСС. Все пак сме в УНСС и все пак искам да ви обърна внимание на готините професии, които с вашия бекграунд, бизнес частта, би могъл да стане интересно, когато се съчетаем в IT. Защото IT плюс бизнес е нещо много обещаващо, нещо много силно. И ако не вярвате, отворете един сайт за работа. И вижте къде се търсят специалисти. Не се търсят земеделци, не се търсят техници за ремонт на климатик, не се търсят авиоинженери, търсят се IT и софтуерни инженери. И частта IT човек, който разбира от бизнес, е много-много интересна, много-много готина, много-много важна. Дизайнери, за хората, които имат креативност, които искат да се занимават с рисуване и все пак да правят дигитална продукция, това е една прекрасна професия, от нея произлизат и други, специалист по потребителски интерфейси, по потребителско изживяване, хора, които се занимават с фронтенд, режат сайтове, примерно, правят UI за мобилни приложения и така нататък, там има много подпрофесии. Това са по-скоро насоки, защото админ, това е много общо казано. Има админи, които се занимават с DevOps автоматизация в cloud структури. Нали? Тук има 4 непознати думи, сигурно. Това е просто професията им. Така че нещата са много широки.
IT консултант, това е една голяма шапка, аз съм бил на такава позиция, между другото. Всички си мислят, че това е един човек, дето ходи да дава акъл. Не, това са едни хора, ето бачкат, не дават акъл. Това са едни хора, които отиват в една организация, разбират бизнес процесите, предлагат някакво решение за автоматизация, подобряване и така нататък на бизнес процесите, внедряват софтуер, настроявайки всичките му фичери, девелопвайки допълнителни неща, които ги няма, и в крайна сметка решават някакъв проблем. Примерно управление на клиентите, CRM специалисти с това се занимават. Управление на производствени процеси или други процеси, които са в една организация, ERP специалистите, управление на данните, BI специалисти, Big Data специалисти. Там е много, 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 много широко. И общо взето една развиваща се индустрия, която става все повече, все по-далеко от техническата част и все повече в бизнес частта, защото в днешно време, ако един бизнес човек не е в IT-то, той не е в бизнес. Практически. Дори ще дойде време, когато дори и земеделец няма да може да си, ако не можеш да правиш IT бизнес. Ако говорим за маркетинг, всъщност тая дума изчезна самостоятелно. Маркетингът става дигитален. Ако има някой, който все още работи в маркетинг с билборди и някакви такива неща, значи живее в някаква паралелна вселена, където няма компютри, няма интернет, няма телефони, няма нищо. Така че маркетинга е много, много, много широка специалност на границата между IT и бизнеса. Между IT и маркетинга. Там са хората, които правят, например, уебсайтове. Това отдавна не се правят програмисти. Много хора си мислят, че сайтовете се правят програмисти. Тъпа заблуда. Аз като софтуерен университет съм се наемал хора от маркетинг професията да ми правят сайт за мен. Защото нямам време да си го направиш, защото те ще го направят по-красив, по-готин, по-продаваш, по-зарибяващ и така нататък. Други професии. Бизнес анализатор е нещо много прекрасно. Това са хората, които анализират процесите, описват ги, говорят с клиента, смилат изискванията и след това описват как тези изисквания по един или друг начин ще се имплементират. Има още много. Ръководител на IT проекти, например, Project Manager. Това е човекът, който начупва канчето на останалите за да свършат работа. Простичко казано. Това е човек, който планира, човек, който проследява задачите, който делегира, който управлява хората, който докладва и който му реже топките, ако нещо се щупи. И не влезе в срока. Или ако е жена, не знам какво му прави. И така, какъв програмист искам да стана? Всъщност някой иска ли да стане програмист? Махаме това слайд! Махаме това слайд! Ужас! Изданихме се! В програмирането има много професии. Уеб разработчици, това са хора, които правят уеб базиран софтуер. Примерно, направили са почтата на ОБВ. Това са уеб девелопери. Разработчици на сайтове. Това е на границата между програмиране и маркетинг. Както казах, понякога по-сложните сайтове имат програмиране, понякога по-простите сайтове нямат програмиране, имат само маркетинг. Мобилни приложения. И това е вече професия, която скоро частично ще излезе извън програмирането и ще мине в сферата на маркетинга. Не знам доколко осъзнавате, но човек, който се занимава с маркетинг, което е равно на дигитален маркетинг, ако иска да е съвременен и успешен, е нещо като програмиста преди 10 години. Той е advanced компютърен юзър, който прави включително мобилни приложения. Имам един колега, който продава фитнес продукти и здравословна храна и се направи абсолютно самичък приложение, което в някакви там drag and drop места прави си филмчета, прави си какво ли не и целият маркетинг, нещо, което човек си мисли, че му трябват специалисти и подобни. Не, ви сте тия специалисти. Вече професията сайтаджия, понякога за по-простите приложения апликейшнджия и подобни са в сферата на маркетинга. Правенето на видео е в сферата на маркетинга. Това не е в сферата на digital art, въпреки че е на граница. Така че всички тия професии, които доскоро бяха привилегия на програмистите, вече не са. Вече се отцепват, защото програмистите искат да създават инструменти, с които правите мобилни приложения, а не самите приложения. И така, backend developer, серверен разработчик, специалист по бази данни, web service developer, това са вече хардкор девелоперите, които се грижат за вашите данни, за тяхната обработка, за предоставянето им и така нататък. Фронтенд разработчици, това са хората, които се занимават, програмират потребителски интерфейс. Примерно, Gmail, това, което виждате по екрана, е потребителски интерфейс, правят от фронтенд разработчици. Самата поща, самите данни се правят от бекенд
разработчици, които са обикновено в различни отдели или най-малкото в различни стаи в една организация. Гейм разработката е нещо много модерно, готино, много хора се запалват, но да ви кажа, не се търси чак толкова много, колкото ви се иска. Ако искате, направите справка в сайтовете за работа. Оттам нататък езици и подобни, не искам да занимавам. Java са вори уж най-търсения поне в България, C-Sharp може би дори малко повече се търси. Оттам нататък JavaScript девелоперите, за хубаво или за лошо света отива към JavaScript програмиране, PHP, C++, Python, различни платформи, системи, и с това не искам да занимавам. Това е един богат свят на софтуерното инженерство, това е един свят, с който аз се занимавам ежедневно и в който обучавам хиляди млади хора да бъдат успешни, да се намерят работа и да се научат да мислят, да се научат да учат и да се научат да програмират като страничен ефект. И така, какъв IT специалист да стана? Някакви съвети, някакви вълшебни рецепти, едва ли мога да си дам. Моя съвет е обаче все пак, вземете нещо, което кефи. Нещо, което да пали, нещо, което да вдъхновява. Как ще разберете? Ами, ако забравите да едете, докато го правите това, ако забравите да спите, докато правите това, ако се усетите, че след 12-я час на компютъра или да не знам, ако е спортбъл, залата за тренировки, сте забравили кой сте, значи това е вашето. Или това е много важно. Не винаги е възможно. Много хора работят работа, която не харесват, работа, която не ги пали, и те са нещастни. Те ходят с нежелание и така нататък. Аз за щастие от 20 години насам работя нещо, което ми е хоби, и всъщност не работя. Просто си практикувам хобито. Така че намерете професия, която ви вдъхновява, и ако не от IT индустрията, ми влягайте от там. Аз имам един колега, който седна, дойде да учи програмиране, отдавам се, получавам се, той вика: не мога да си представя как ще стоя по 8 дни, по 8 часа на компютъра. Аз съм направен да работя с хора. Викам, отивай! Отивай да работиш с хора, не е това твоето. И той си направи автосервис, сега работи с хора. Хори, да, между другото, не поправя коли, направи си автосервис. Той хори, взима колите от хората, обяснява им разни неща, после хори насам натам, оговаря единия майстор, втория майстор, третия майстор и ми носи цялата кола. Готова. Качем! Когато се избирате работа, която вдъхновява, обаче се отговорете на въпроса. Търси ли се? Защото аз мога да искам да ставам космонавт, обаче много-много не ги търсят. Това са като ферарите. Уж била хубава кола, но не виждам много-много да ги карат. Нали? Така че, ако станете човек, който поправя ферарите, малко вероятно е да сте успешни. И второто, на което трябва да се отговорите, ставате ли за тази професия? Аз работя с хиляди млади хора. В софтуерния университет всеки месец започват около 2000 човека. Януари беше изключение, 1830 човека дойдоха да пробват безплатно дали могат да програмират, дали им харесва, дали това е за тях, дали IT професиите им се отдават. И от тях имаше три вида. Едните бяха точния таргет. Хора, ето ги кефи, дето им се отдават, дето като им дадеш домашно го правят и питат за още. Хора, които просто не стават за тая професия. Сигурно стават да гледат деца, стават да съдят картофи, но това мислене го няма. Те са много малко. Те са 5-10%. И всички останали просто нямат мотивация. Което всъщност е най-важното. Откъде идва тая мотивация? Ми когато правиш нещо, което да кефи, ти си мотивиран на хора. Това е много простичко. Когато някой те накара на сила, примерно да дойдеш на тая лекция, какво ще правиш? Чай види сега носа, едно пипенци, къде сега? На колешката ли? Никой тук не спи, само една колешка е това. Сори, че посочвам, си чопли телефона, но виждате ли, вижте, дошли сами на това място. И това е нещо, което влече. Не казвам, че единственото. Ако един ден работите някакви такива неща, сигурно ще се чувствате добре. И така, как да стана програмист или софтуер? Ние, разбира се, записвате при нас. Защо? Защото е абсолютно безплатно. Идваш, пробваш, ако такеви продължаваш, ако не такеви не продължаваш. Скоро ще имаме и курсове за ERP, CRM, BI и други такива професии, съвместно с ERP академията, с която в момента установяваме партньорски взаимоотношения. Така че софтуни не е само за софтуаристи и програмисти. При нас има и Сайтеджи, има и хора в момента, преподаваме и как се правят слайдове на PowerPoint, и как се инсталира Linux, и как се правят видеофилмчета и така нататък, и така нататък, и така нататък. Така че ние сме с IT. Така че пробвайте програмирането безплатно. Ако се справите, продължавате за програмисти. Ако не се справите, предлагаме ви други професии.
сега ще кажете, не е ли малко нечестно, ами не, не искаме най-талантите, най-големите таланти за нас. За най-готената професия, която е програмирането за мен. И така, за вас най-вероятно няма да е. След това си избирате професия, ами да, защото никой не казва, че иска да става програмист началото. Значи най-вероятно не искате. Най-вероятно искате да работите с хора или да станете един оперативен счетоводител. Готово, а? Набиваш фактури по цял ден, накрая ти искаш F8 и за справката. И отиваш в ТАП, да ти се скара лелката, що слушава на време. А тя била в обедна почивка. И така, при нас се учи здраво. От здраво разбирам много време, всеки ден, години наред. И затова много малко хора завършват. До момента имаме около 50 души завършили, от превъртяли сме 15 000 души. Сега, това не е нормалното взаимоотношение, просто не са стигнали до последния си курс. Защото ние сме млада организация, само на 3 години, и все още хората, които са в трети курс, не са изкарали до четвърти. Или пък една голяма част просто са почнали работа и са зарязали, което е абсолютно окей за мен, щом това до там им стигат амбициите, прекрасно. В крайна сметка ние даваме професия и работа на хиляди млади хора. Щом сме им дали професия, щом са почнали работа, всичко е окей, въпреки че на мен ми се иска не просто да им дадем работа, а да ги направим от уния хора, които ще основат Google, Facebook и всичко останало. Така че занимаваме се с създаване на работа. Ако почувствате, че софтуни не е за вас, ами пройте друг начин. Има други академии, има други курсове, има други учебни заведения, може да запишете при Наталия магистратурата, която е много по-удачна, ако ще ставате ERP специалисти, може да учите по книга, която е малко демоде, или пък да се абонирате. Кой чете книги? Хора, аз съм писал повече книги, отколкото съм чел. Следните години, ви още не работите, имате време, спокойно. Като направите две деца, като почнете бачките сериозно, да имате стартап и времето за книги заминава. И така, това беше от мене. Ще се радвам да пробвате и сами да се уверите дали това е за вас или не е за вас, защото човек трябва да следва мечтите си, човек трябва да търси това, за което е направен в този живот. И това ще го направи щастлив, това ще го направи успешен, това ще го направи да хори с кеф на работа. 15 минути. Събра се.